Здравейте, аз съм Златомир. По професия съм икономист. Докато бях студент, живях 2 години в Москва. Извън България съм живял в Страсбург и Тулон, малък град във Франция. Говоря английски и руски, малко френски. Мога да рисувам, да карам колело, да карам кола, да яздя коне, да готвя без конете, да спортувам, да пиша стихове и да танцувам. Обичам природата и разходките в Южния парк. Обичам луната при пълнолуние. Мога да ремонтирам разни неща. Обичам също така театъра и операта. Посещавам филми, които са участвали в кинофестивали, защото те ме зареждат емоционално. Европейското кино е по-качествено от американското. Високия адреналин получавам също така с бънджи скокове, спускане с рапел и бързото шофиране при слушане на радио Нова, естествено при спазване на правилата. В сегашно време едно от нещата, които правя на сцена, са презентациите и лектор на обучение. Хареса ми да бъда пред камера. Като малък участвах в един спектакъл на местното читалище, аз правих фокуси. Обичам да се снимам и имам желанието да участвам в филми, сериали и реклами. Готов съм за нови предизвикателства и ексцентрични неща. Ще се видим отново съвсем скоро.